Върховният административен съд забрани поставането на изкуствени неравности по пътищата или така наречените, познати от всички нас, легнали полицаи. По жалби на физически лица, магистратите са намерили нарушения при архивирането на документите, с които се издава разрешение за поставането на ограничителните скорости. Какво означава това и доколко е опасно за пътната безопасност? Въпроси към Мартин Георгиев. Марти, здравей! Здравей, предавам тези въпроси на хората, които са всеки ден на пътя. Пътните експерти, експертите по автомото подготовка и Илко Цветков. Здравейте, прочетохте ли първо това решение и какво ви говори то? Да, прочетох. Ами трябва да се промени наредбата, за да може да поставят нови изкуствени неравности. Какво означава това? Спират да поставят въобще легнали полицаи? Да, според мен е така. До корекция на наредбата. А тези, които сега съществуват, ето, поглеждаме, един оживена пешеходна пътека в център на голям град, до училище, какво ще правят? Трябва да махат тази ли? Не, според мен няма да махнат, но просто спират поставянето на други, на места, където е необходимо да се поставят изкуствени неравности. Като хора, които сте всеки ден на пътя и учите хора да шофират, какво смятате за качеството на тези и въобще тези особености, които са, те са малко по-различни от предишните, които също бяха незаконни и ги премахваха. Гумени, малко по-твърди, малко по-остри. Ами да, тези са сравнително добре. Има наистина и някои, които не са по стандарт, са по-високи, водят до повреждане на автомобили, но това е най-сигурният начин. Изкуствената неравност е най-сигурният начин за ограничаване на скоростта. Смисълът, виждате ли го всеки ден? Какво казвате на хората при приближаване на изкуствени неравности? Има ли някакъв, как да кажа, трик при шофиране на автомобила? Ами смисълът на тези неравности стават много происшествия с летален изход и на местата, където стават след поставяне на изкуствена неравност, на изкуствени неравности, драстично намалява възможността от такива происшествия. Добре, според вас, защо има хора, които жалят? Какво ни им харесват? Какво им пречат? Нямам си на идея. То това е гаранция за живота и здравето на нашите деца. И те имат сигурно деца. Стандартите и наредбите, казахте, евентуално ще има нужда от промяна. Какво има в сегашната наредба, което не е наред, че съд да се произнесе? Еми, евентуално, че не е пуснато в сайтовете за обществено мнение. И това, няма архивиране и наистина трябва да се обсъди къде трябва да се поставят изкуствени неравности. Но това сигурно ще се промени в наредбата и предполагам след промяна в наредбата, където е необходимо да се поставят изкуствени неравности, ще се поставят. Добре, кой определя? Вас някой пита ли ви? Елате вие, автоекспертите, да ви питаме къде има нужда от светофари, къде има нужда от кръгово движение в градски условия? Ами там е работата, че не ни питат. А според мен и давам съвет на кметовете на общини и на населени места да поканят, когато обсъждат организация на движението, и нас, автоинструкторите. Ние имаме идеи, с които евентуално ще се подобри организацията на движението. Но до сега не са ни канили. Никой обаче не поставя, може би, по определен стандарт. Да, заложени са, но свидетели сме, че различните повдигнати пешеходни пътеки, изкуствените неравности са различни навсякъде. Добре, защо не се унифицират? Еми, би трябвало. Очакваме с промяна на наредбата да се унифицират. Вие усещате ли по автомобилите, по движението, такива проблемни места, проблемни полицаи? Каква е разликата? На едно място какви са, на друго какви са? Ами да, някъде са по-високи, някъде са по-ниски. И тези по-високите някой път са проблем за автомобилите, които са по-къси. Може да опре долната част на автомобила в изкуствената неравност. Най-вероятно някой шофьор, който е пострадал, такъв е подал тази жалба. И аз така предполагам. Какво друго, освен това ли ни е проблема на пътищата, изкуствените неравности? Не е проблема това. Къде са проблемите в градската среда, защото тя действително е най-конфликтна, най-много автомобили има? Ами организацията на движението. Някъде така е организирано движението, че просто и водач със стаж не може да разбере къде да се разположи върху платното за движение, какви действия да предприеме правилни. И затова съветвам да ни поканят и нас, автоинструкторите, и ние да си дадем съветите. Как трябва да изглежда пешеходната пътека? Колко да е повдигната?
как трябва да изглеждат кръговете, лентите за движение и така нататък. Да, да. Това може да дадат като мнение автоексперти, експертите по автомотоподготовка, които са всеки ден на пътищата, но сами разбрахте, ние се консултирахме и с юристите, обясниха следното, че адвокатите в този казус не играят. Има жалба в административен съд, съдиите казват, няма обществено обсъждане, няма добро архивиране, отменят наредбата и сега се получава една празнота. Тези легнали полицаи няма да бъдат премахвани, но поставянето на нови се отлага за неопределен период от време, докато не бъде утвърдена нова наредба. Ще проследим. Благодаря ти много за това включване. Мартин Георгиев от Велико Търново за цялата тази неразбория и хаос, която се е заформил около така наречените легнали полицаи по пътищата в различните населени места. Сега...